Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как ще полираме фарове и след това ще им поставим защитно фолио, с което да предпазим пластмасата или поликарбоната по-дълго време. В случая имаме Golf 5. Сега ще обърна камерата, за да ви покажа в какво състояние са фаровете. Ето, това е шофьорския фар. Може да видите тук, където пада самия капак, как фара е чист и от самата линия надолу има мъгла. Собственикът каза, че фаровете са полирани близо преди година, но разбира се, след като не са били защитени, те отново помътняват. Това е единия фар и ето тук е другия. Отново имаме такава линия, където минава самия капак и пази самия фар. Как е по-ясно, а тук в предната част на самия фар той е, така да се каже, помътнял или замъглен. Това, което ще направим, ще го минем с орбитална машинка, с паста съответно, и след това ще я обезмаслим и ще поставим фолио защитно, което да удължи живота на поликарбоната. Така че останете с нас, за да видите как ще се получи. И така, това е достатъчно. Дърпам да ви покажа. Ето го. Самия фар как се получи. Разбира се, има вече дефекти от вътрешната страна. Ето тук отдолу е тръгнал самия фар да се износва самия поликарбонат. Но в общи линии крайният резултат, който се получи, ни удовлетворява. Сега ще го обезмаслим и ще преминем към поставяне на защитното фолио. Обезмасляваме си фара, да премахнем следите от паста. За да може да осигурим достатъчно чиста среда, за да положим фолиото. Ето така. Предварително си напръскваме фара. Поставяме си фолиото, ето така. Гледаме да имаме достатъчно разстояние от всички страни, за да може, ако се наложи нещо, да изсипанем, да дръпнем. Пръскаме си отгоре по същия начин, да може да се хлъзга шпателката. И започваме да се изпитаме отвътре навънка. Съответно водата, както се казва. Фолиото е 150 микрона, осигурява доста добра защита от камъчета, ще ви предпази, така че е един добър начин да се предпазите автомобила.
След като вече фолиото е положено и е залепнало, започваме изрязване. Като се водим по повечето фарове имат една черна линейка, тук по ръба, винаги се реже челно, никога не се подгъва, защото рискуваме последствие, когато подгънем, това фолио да се отлепи. Затова винаги режем челно, ето така. Тук ще се водим по тази линия, която ви показах. Реално капакът пази и застъпва. Няма да го режем чак до тук до края. Ще се водим по тая горната линейка. След малко ще ви дръпна на камерата, след като го отрежа, да ви покажа до къде е самото фолио. И така, преминаваме към рязане на самото фолио. Не натискаме, съвсем лекичко, просто плъзгаме ножа и гледаме да направим правилен разрез. Тук спокойно това нещо може да го махнем, за да може да си осигурим работа, поле за работа. Както казах, стигнали сме до тук, режем си до края. Тук съответно ще трябва да го подрежем, за да може да направим ето така ръбчето. Тук отдолу трябва много внимателно да го режем, тъй като калника съответно ни пречи, но това не е проблем. Съответно ще го изтеглям ето по този начин, след което ще го оформим последствие. Идеята е да залепне по ръба. Тук се е залепнало, продължаваме да се режем по ето този ръб, който ни дава къде точно трябва да отрежем. Съответно. Както казах, без никакъв натиск, реже се супер лесно и просто следваме линиите на фара, за да се получи буквално да не се разбира къде се реже самото фолио. Ето по този начин и съответно вече отиваме от тук разреза, дърпваме си го внимателно. Ето може да видите горе-долу до тук къде съм оставил фолиото. По този начин. Тук по ъглите, където остава такива палчета или незалепнали участъци, е хубаво да ги напръскате и да сложите отново раката, за да може хубаво да си прилепне. Ето го фара, фолиото е поставено. Както споменах, хубаво е, когато си направите фара, да видите тук всичките ъгли дали са хубаво прилепнали. Ако не са, пръскате с сипа. Ето тук имаме едно ъгълче, което ще го напръскам, за да може да прилепне. Но съм рязал и по тази линия, виждате. Тук капака ляга, пази фолиото. Тук по тази линейка черната съм рязал също, за да може да стане добре. И в общи линии това е фара. Сега преминавам към другия фар, полиране и отново поставяне на фолио.
Както казах, има някаква влагичка, която е минимална. В рамките на 5-6 дена, в зависимост от времето, ще изпръхне. Фаровете са готови. Процес полиране плюс полагане на защитно фолио 150 микрона. Горе-долу около 2 часа приблизително. Конкретно за този модел. Както казах, има лека влага, но до 3-4 дена ще излезе. Фаровете се получиха добре. Надявам се на собственика да му хареса. Ако и на вас ви е харесало видеото, шервайте, лайквайте, абонирайте се за канала ми, приятели, и до нови срещи!